Мирела прави кафе. Сега първо търся къде са кафетата. Ето тук са всичките чакове, май. Обещах ви, че ще ви снимам как се прави това кафе. Съответно, ето. Какво сега правиш? Така. Това се слага ето така. Точно така. Това нещо трябва да стигне до 4. Къде е хладилника? Ей, това жълтото. Това е кафе. Кафето се държи в хладилника. Махаш капака горе и го слагаш горе. И го слагам тук. Мога да ползваш фунийката. Сега трябва да сварим вода. И чакаме. Естествено, като всичко, което аз правя, това е кочина. Но ще се постарая и за кафе. Какво си направи, бе? Успя да се порежеш на щипка ли? Нещо подобно. Почти догоре, колкото да мога да го разбъркаш. Това, драги хора, е разбърквалка. И правим ето така. Сега в това нещо слагаш един филтър. Тук слагам един филтър. И слагам малко вода. И малко вода, за да залепне, да. Ето така трябва да ви изглежда. След това нещо го нахлупвам. Така. Следваща стъпка. Взимаме чаша. Чистим това, което сме направили кочина. Не, по-скоро взимаме чашата. Така. Нали? Оп. Връщам. И започвам като игла да изтисквам това, което съм направила. Кафе. Като изключим с малко поражение. Но имаме кафе. Тогава, както видяхте, това беше най-трудно правещото се кафе. Сега с Петко отиваме пак малко на разходка. Питахме нашите, щях да кажа, домоуправители. Хората, които ни приютиха, къде да отидем, препоръчаха ни няколко музея и няколко хубави гледки, така че сме се запътили на там. И между другото желая да ви споделя, че Петко... Аз какво съм направил пак? Просто погледнете го колко му отива тази шапчица. Не мяса ли на уния кучета, където преди малко разбрах, че се казват Сан Бернар. Обаче са като такова кученце в планината, дето спасява хората. С бъчвата, дето имат на врата. Само бачонка си нямам. Да. Ще ми вземеш ли една бачонка до всички? Ще ти взема и бачонка до всички. Тогава ще си пълен комплект. Ето тук виждаме трамвайните линии. Съответно сега го чакаме. И Петко замръзва. Нали, душички? Не, това е само илюзия. Само илюзия. Аз изобщо не замръзвам, мен ми е топло, аз съм с гореща балканска кръв. Ето тук сме ние. Ето това е музея Кораб, който ще посетим. Я разкажи сега къде се намираме. Ние намираме се в музея, който целият музей е посветен на ето кораб. Покажи кораба на хората. Показвам кораба на хората. Това е кораба, който бил много скъп кораб. И краля ли кой ли там някакъв. Да, мисля, че краля си го построил. Много готин кораб. И на първото му плаване, някъде след 15 минути потънал. Защото бил много хубав, много скъп, много не знам си къв. Пише тук, че се е запазил 400 години този кораб, защото не е съвсем солена водата. В по-солената вода, нали, на морето. Те ще се разгради. Може би. Там живее някакъв корабен червей, който изяжда потъналите кораби. Корабен червей, вика. Корабен червей. Окей. Ето тук виждате по-малки модели кораби. Както и тук. Както и тук. Както и тук.
Това тежи към 100 кг. Тази екипировка. 100 кг само екипировката. Вау! Ето тук виждате две лели да си говорят. Това е едната, която вика по прозореца на другата. Ето това са били цветовете на въпросния кораб, който гледаме. Ето това са скулптурите, които са върху кораба и как са изглеждали и цветни и така нататък. Ето ги въпросните буи, с които са били осветявани корабите. Добре, тези скулптури изглеждат като живи. Имаш чувство, че те гледат. И даже самата им кожа все едно е под на някакво вау. Супер реални са. Време за малко скелети. Драги деца, ако си мислите как изглеждат вашите кости, ето, заповядайте, вижте, така изглеждат вашите кости. Това тук са ви ребрата, това ви е таза, надолу кокали, крака, ау. Тук е цяла гробница, хора, цяла гробница. Това цялото нещо е пълно с скелети. Добре, стига толкова музеи за днес. Сега отиваме да си потърсим кафе. Кафе. Искам да ви кажа, че вратите са много тежки за влизане и излизане от този музей. Да, наистина. Трябва да си тежък сериозен човек, за да ги отвори. Тежък сериозен човек. Аз трябваше с две ръце да пробвам, така че си имам помощник, който ми помага с тежестите в живота и тежките врати. Чай, че има друга врата пред мен. Чакай да ти помогна с тежката Помогни ми врата. с тежката врата. The next day. Хора, време е да си ходим. Днес си прекарахме доста добре, но не си взех камерата, така че не съм ви влогвала. Нищо де. Сега можете да видите как вали сняг и е страшно студено и духа. Снежинки. И след малко заминаваме към България. Така че, да, прекарахме си много хубаво. Имам много неща, които имам да разказвам след като се върна. И наистина това беше много хубава екскурзия. Лайк бутон. И да, хора, стигнахме вече на летището. Между другото, дойдохме от тук с такси, тъй като в автобуса нямаше места за нас, всичко беше препълнено. И таксито, по принцип, сметката излезна на 1200 крони, нещо такова. 1250 крони, което ще речем в български пари към 250 лева. Но да, не ни взе пари, защото нали ние си имахме билет, съответно. Билет. Както да е. Защото ние си имахме билет. Ти проговори шведски, не? Не, проговори. Билет. Сега отиваме вече към полета си. Сгряхме се, навън е ужасна виелица и е просто отвратително. Супер силно вали сняг. Петко пие един топъл чай и се сгря. Сега е време да ме гушка, за да ви придаде на мен топлото. Желая да ви покажа тази кабинка, която е по средата на летището в Стокхолм. И съответно вътре влизаш и можеш да пушиш. Това е супер странно.